Здравейте на всички, добре дошли обратно в канала на Моторола. Днес, заедно с Валери Божинов и аз съм Донката, ще направим специално за вас 3 футболни предизвикателства. Ще има и много голяма награда. Това ще бъде тя, останете да видите. Първата игра ще бъде игра на факти. Трябва да кажем дали е вярно или е грешно дадения футболен факт. Вярно или грешно? Готов ли си? Ще се опитам. Трябва да има поне единия крак на линията. Е грешно. Са променили, не знам, но смятам, че от тъч, ако я фърлиш, Абсурд. не може. Не може. Как така не може? Те са много лесни. Втората игра трябва да познаем кой е футболиста само с няколко факта от кариерата му. Има повече от 800 гола плюс нам. Кристиано Роналдо. Да. Кой е втория му гол с глава, бе? В Реал Мадрид. Кой е прав? Аз или той? Аз съм прави. Айде. Третата игра, именно черешката на тортата, аз и Валери Божинов ще трябва да пресъздадем много емблематични голове от стари мондиали. Останете до края, за да разберете каква е голямата награда, която може да спечели всеки един от вас.